Здравейте, представете се. Аз съм бащата Дечо Гунчев. Да, Аз съм Мария Милкова Татарова. да, вие сте включени в проект Прегръдка за всяко дете. Може ли да кажете каква беше историята? Защо бяхте включени в проекта? Дечо, да разкажеш какво се случи с първото детенце и С след това. първото дете аз бях в затвора. Мгм. Останаха ми 2 дена. И тъй, че оставиха ми 2 дена по-рано. Погребех детето си. Защото почина детенцето. Ами там ми пишеха, нали, сторощи работи, не знам дали от това болест. Мгм. Всякакви лекари казват, че от таковото от разстройството и нямаше кръвобращение на лапето. Да. И това е починало. Детенцето да. почина и Мария не можеше да се справя сама с отглеждането тогава. Тя Нямаше. се правеше, нали, майка ми помагаше. Тя й помагаше, да. Да, ама тъй, че разстройство имаше. Разстройство детето, имаше. Караха в Стара Загора и там остана не знам колко време детето и Да. там е починало. А какво стана? Вие дойдохте при нас в проекта, защото от закрила на детето ви пратиха да наблюдаваме как ще е второто детенце. Второто дете как ще е здраво Така, и дали ще е също Точно така, да. като починалото дете, но слава на Бога, Всичко е наред. всичко е наред. Гледам се детето, тъй че Много добре. много добре, нормално. Сега върви. имате още едно Имаме бебенце. още едно бебе. Гледате си го. Гледаме се го и Всичко, живо и здраво. всичко е наред. Добре, радвам се много за вас. Благодаря ти за интервюто. Благодаря, Мария.